За едно момче от провинцията. Единственото ми условие е провинцията да е английска. Лежи си на леглото едно наркоманче и си пуши. По едно време на вратата се чука. Кой е? Пита наркоманчето. Аз съм. Аз ли? Момиченце с бяла панделка свирило на хармоника на тротуара. Хармониката се счупила. Момиченцето почнало да плаче. Минал един мъж и му дал бръснач. Момиченцето се усмихнало и почнало да свири на бръснача. А усмивката й ставала все по-голяма. Ех, Сашо, какво хубаво време се отворило. Храниш ли някаква надежда? Ти лут ли се, бе? Аз нямам какво да ям, аз ще храня някаква си там надежда. Имало едно време една ламя. Тя живеела през 9 планини в 10-та, през 10 морета в 10-то, през 10 пустини в 10-та. Един ден излязла от дупката, ударила се по трите глави, тук и си казала: колко далече живее. В гората лети на метлата баба Яга чисто гол. По едно време я вижда горския дух и вика: баба Яга, какво правиш, бе? Ти полудяла ли си тук чисто гол да ми плашиш горските обитатели? Тя казва, че това на мене ми е еротичното облекло, бе. Ми да го беше поизгладила малко, бе. Попита ли Радио Ереван? Може ли българинът да живее без хляб? Без ток? Без парно? Без телефон? Без заплата и други? Не, господин Велчев! Не може! Отвърнало радиото. Двама пилоти си разговаряли в авиаторската кабина, обаче забравили да изключат микрофона. Абе, ти знаеш какво смятам да направя аз. Ще взема да пия едно кафе и после да излупам стюардесата. Стюардесата чула това, завтекла се към кабината, обаче паднала по пътеката. Тогава една бабичка й казала: спокойно, моето момиче, не бързай, те първо кафе ще пият. Попита ли Радио Ереван? Знаете ли защо семениците мъжките са черни отдолу? А Радио Ереван отговорил: ами защото са близко до ауспуха. Двама ескимоси се седат в иглото и се мечтаят за пиене. В един момент на входа се появява един Сенбернар с пътвичка на шията, на която пише Ром. Един казва: ето го най-добрият приятел на човека. Другия казва: и куче го носи. Попита ли Радио Ереван? Знаете ли как един умен българин говорил с един глупав българин? Да, казало Радио Ереван, по телефона от Канада. Чапаев и Петка се разхождат в Цюрих. Не щеш ли? Срещу тях върви един негър. Кой е той, бе, Петка? Пита Чапаев. Петка вика: не го ли познаве? Това е Солженицин. Боже, как са го очернили човек. Значи, днеска в Народното събрание е приета нова теория за произхода на човека. Значи, данъци, такси, налози, глоби изтискват ни като лимони. Значи, човек не е произлезъл от маймуната, а от лимона. Шерлок Холмс и доктор Уотсън се разхождат при вечер около блатата. В един момент се чува неистов вой. Баскервилското куче! Казва Уотсън. Не, казва Холмс. Просто на сър Хенри му дават овесената каша. Ех, Йорданчо, ко те правим, бе? Жена ти много ходи, бе, матунче. Нека ходи. Не ще болят краката.